Това е един важен клип за мен и за вас. Искам да кажа, че ви обичам. Хора, благодаря, че бяхте с мен през целия ми живот и гледахте моите клипчета, абонатите. Моята цялата обич ми даде идеята една момче, Божидар Бойчев, да правя клипчета. Започнах, имах малки репутации на присмиване. Изтигах си канала. После почнах нов с игри. С програмата, която ми каза интернет, сетих за игрите. И затова почнах да снимам. И благодаря с голямата ви обич, че бяхте с мен и ще бъдете с мен. С едно голямо кралско сърце. И хора, с цялата си обич ви казвам, че ви обичам. С вашата ръка, която докосна моето сърце, Господ, който ми помогна за правенето на клип и ценността, парите на YouTube, които ми даваха, си купих неща, нов телефон, кейс, други неща. Хора, благодаря, че гледахте този клип, беше важен. И довиждане, лайкнете, абонирайте, довиждане хора, обичам ви, ще се ви следващия клип. Чао, чао.